Какви са вашите очаквания по отношение на новия вариант на COVID Омикрон? Той ще подминава ли децата или пък ще бъде еднакво опасен? Това, което наблюдаваме с всяка следваща вълна в тази пандемия, е, че тя засяга все по-ниска възраст. Просто вируса се адаптира така, че да може да обхване цялото население и аз очаквам, че децата ще продължат да боледуват от коронавирус, докато не преминат през него. Много се надявам да се опровергаят някои първоначални така съобщения, че протича по-тежко, т.е. да си остане с класическото протичане с относително малък процент усложнения, относително малък процент хоспитализации, но мога да кажа от личен опит, че статистиката не работи на персонално ниво. На който се случи, на което семейство се наложи това да го изживее, това за тях е 100%.